Здравейте на всички, аз съм The Pro Gamer и днес правя поредица на Minecraft, която ще продължа до края. И може би ще бъде много дълга поредица, може даже някои клипове да са много дълги. Може би 40 минути, 35. Така. Да. Ще го кръстим 100 епизода. Събрано. Още опции. Ще пуснем читовете за всеки случай, ако стане нещо. Да. Ще гледам повечето копая. Не обещавам, но ще се помъча. Да, ако кажа, ще ви изложа. И сега чакаме да се съреди света. И къде не спълна? Окей. И тази поредица ще бъде на 1.8. Не се чуете, що ръката ми е синя, просто разбъркан скин. Защо са го направили този скин? Много е смотан. В смисъл, да. И този клип имам много да говоря. 10 минути сигурно ще говоря на една тема. Или на две. През това време ще се бъдам дълго. Така, относно поредиците, които съм правил в предишният ми акаунт, в този. В този акаунт съм направил две поредици, а пък в миналият ми една, която не довърших както двете в този акаунт. Сега ще ви кажа причините. В предишният ми акаунт бях снимал survival на сервера на Теремито. И там го спрях, защото просто други хора искаха да играя други игри и се им звъняха по скайпа. В смисъл, тогава много бяха залюбени и надъхани да играят с мене. Не знам защо. Може би защото аз играя много добре с тях. Не знам защо, но всичките ми хора от скайпа всеки ден ми звънят. Толкова след добре играя с тях, че се ми звънят. И те извънят, ме звънят и се провалят клиповете по някой път. И сега правя един епизод, например, на сервера на Теремито. И ми звъни някой и спирам клипа, защото са провали. Сигурно от един епизод съм направил 5, които са провалени. И ето едната причина, защо съм спрял поредицата в предишния ми акаунт. Сега тази поредица с Firefox и I'm the Killer спрях я, защото на тях вече не им се играе Minecraft. А и този човек, дето ви казах, беги мухах, дето се стои алфака там, дето ми направи лан света. Вече и на него не му се пуска, защото много му лагва. А и те вече се залюбиха по друга игра, Team Fortress. И общо взето за това. Аз мисля аз да снимам на Team Fortress, само много лага. И на League of Legends се опитвам да снимам, пак много лагва. Сега съм с 30 FPS, не знам дали виждате долу вдясно. И просто като се пусна лигата е ужасно. 60 сапни, защото ми трябва. Така да расте тук. Взема този шугарик нещо, може да се направи фермичка. Да се надяваме, молете са да клиповете да бъдат много. Защото просто да. Ето за това спрях едната поредица. А поредицата с срок от 10. Там сървърът е ужасен. Значи, грифът ни къщата. Даже мисля, че още една поредица бях направил. Обаче майче и не я спрях. Не знам. Значи, това. Аз майче качих максимум 2 епизода от поредицата, пък не бяхме заснели около 8. И да, другите не ги качих, защото нещо ми се изтри папката, не знам как. И всичките ми клипове са изтрити. И да, и сега спрях поредицата. Аз даже направих специален клип за това. Пак бяхме в Minecraft там с Рокодоле. Но не го качих, защото пак казвам,
изтрим са папката. Щяхме да стигнем до него след 6 епизода. И да, въобще зато това е за тая поредица. А и също я справихме, защото сървъра беше ужасен. Значи, не знам колко... Извинявам се за това. Не знам колко къщи направихме, но всичките ги изгрифаха. Къде не правихме къща? 2 пъти във въздуха, под земята, в планина. Къде ли не правим къщи? Грифът, майко, ужасно. Админа и той не взема някакви мерки, макар че пише, че ако правилата, аз не съм снимал тогава, като ги чета, мисля. Правилата пише, че ако някой грифа в къща, ще го баннат веднага. И съответно и ако е хакер. И да, също накрая, когато ни разрушиха за последно къща, направихме още една. Но там откранахме на админа някакъв диамантен меч. И не го откранахме, той си го направи с Game Mod. Там беше супер енчантнатия. И после намери на къде живеем. И според мене, заради този меч не изгрифа къщата. Не знам да същия сървър ли беше, не снимах ли тогава, какво беше, не знам. И тая поредица... Да, затова искам да поговоря. И за още нещо относно вашите коментари. Така, постоянно пишете глупости за мен. Значи, аз си качвам клипове, някой клип не ви е харесал, вие почвате да вече да псувате. Брат, ти не ставаш, не махай се, бата панара, човек, спри да снимаш клипове, за нищо не ставаш, никой не те гледа, имаш 7 абоната, аре изчезни от тука, нямаш никакви абонирания, не ставаш, такива неща само ме пишете. И да, също някои хора ме добавят в Skype и продължават да ме псуват там. Защото аз почти всеки епизод слагам Skype в описанието, но май не трябва. Що вие ме псувате. Да. Какво ще да казвам още? Какво ще да казвам? Колко са апли. Да. И също един ми беше написал много здраво, даже щяхме да му изтрия коментара, но не го изтрих. И да. Значи пише глупости за мен там. И аз просто му пиша, знаеш колко е трудно да снимаш с смотана програма, да не знаеш как се позирва клип, да не знаеш как се забързва, как изобщо всякакви неща се правят. Само знам как да натискаме на копче и да го натиска пак, за да почвам клипи да спирам. Тя програмата не е смотана, фрап се казва, вие знаете, не е смотана, но просто като човек не може да работи с нея, да струва. Един стагър возих, чак се взеха черната. Така, и аз му пиша на моя дете на писала там. Аз поне съм мъчила да забавлявам хората, тъй като те гледам, ти нямаш нито един клип. Знаеш колко е трудно да ти го казах. Да, много ми е трудно. Поне съм мъчила да снимам. Знам, че не ме искате и продължавате да ми гледате. И макар че гледате ме, макар и да не ви харесва, за което ви благодаря. Да, даже не се знае да не ме гледате. Да. Сега още нещо ще да казвам. Забрах какво ще бъде. И това е. Стига съм говорил са за мен, за клиповете и за вас. И да се кадърво.
Всъщност аз вече трябва да спирам, защото ви изгубих цялото време с това. Защото просто не ми са мисли какво ще правя сега, защото се разконцентрирам. Сега, защото ако правя там крафтинг тейбъл просто ти се разконцентрирам. Воу! Тук е перфектно за къща, между другото. Тук е много яко. Искате ли тук да си направим къща? Ние сме тук близо до езерци. Шо е яко. И също нямам търпение да се направи ферма за овце или каквото там. Да, за овце ще се направи ферма. И вече е време да се съсредоточа към играта, защото пак казвам от някакви супер много време за простотиите, които говоря. Сега да се направим една кирка и да почваме да копаем камък. Който няма да бъде тук, защото тук ще ми бъде къщата. И дай малко, тук ще копая. О, какво е това бъгнато дърво? Чакайте, го да цъка. Айде пак почваме с дървата. Може и листа да му махна, ама хем вземам дърво, хем махам листа. Шопа не. Така. Тъй като гледам май почва да се стъмва, което не ми харесва изобщо. В това спомен час почнах да събирах дърво. А и къщата не е до пещера и оттам ще излизат мека и другите. Да, не се чудите това, кое е, пак казвам на 1.8 само, затова го виждате. Тук да го махам, защото имам идея какво ще правя тук. Ще сложа едни стълбички, не сега, след много време. Сложа едни стълбички, една пътечка и ще го направя тук като тераска и там ще си отглеждам на овцете. И това ще го правя обаче извън епизода, овце ще си извън епизода, защото ще отнеме много време. И аз както не знам как да паузирам или да забързвам. Така. Сега какво да си направим? Печка или това? Айде си направим инструменти. Така. Дървени почнах пак. Даже това няма ми стигне, ама само лопата няма да си прави, защото по-важно е меч, защото, както виждате, се стъмва. Се стъмна. Така, чух някой да влиза в къщата, но да не влезе точно при мен. Сега, само едно камък ми трябва, който ще взема от... ето перфектно. Сега да си подредим инструментите, защото не обичам инвентара ми да е неподреден. Сега как ги подреждах аз? Тримай, да. Аз мога да не си гледам инвентара, защото те сега ще ме изкочат някъде да не защото съм долу. Пата мишка. Не че не работи, ами издава един ганен, звуките изобщо не е приятен. Сега, трябва да си направя една печка, макар че някакво така. Аз на какво съм? Да, защо мога да е храна, значи съм на нормалка или изи. Ще направя на изи. Това пък какво е? Не, няма да правя нищо. Така. Ето, тук ще събера камъка за печката. Ау, майко, чувам го. Къде се е изрод? Ето това е. Това, че съм гладен. Ям хора. И той зомбита. Смятайте какъв канибал трябва да съм. Да, даже не пусна храна. Ето. Аф, майко. Айде. Окей. Добре, че съм обичам джъмпа и джъмпекът хората. Така.
Ето, както казвам, чух някой да влиза и ето, че влезе при вчетвам преди малко. Вече съм сложил бележка на вратата, на която пише снимам. И няма да влизат. Те дети, ама как пак ли? Те дети ще влизат, ама тихо. Взем това обаче не се наложи да не мърдаме. Колко време? Айде, сега как ще се пазя, ако нещо дойде? Много се потрещате. Вместо цъках кил. Явно половин буче, на едно буче не запълни, пак е нещо. Да вземем меча, че в неговите ръце съм спокоен. Хубавото е, че съм близо до спална. Пак ли видях? Да се придава се. Вече съм близо до спална, който е някъде там. Това дърво е там. Виждате бялото. Ето съм го посочил с стрелката. Такова. Сега направим печка. Пак не знам защо да имам там. И ще е добре да намерям повече животни, отколкото това чудовище. Много мисля за овца, като било около. Тъй като гледам две кучета и мисля за овца. Две тук, да. Може по някое време даже да се читна храна, защото както виждате не съм надоле с храната. Добре, защо не ми се прочува слайм? Защо е страшно? Надоле, страшно. Сам се прочува. Много ми се прочува. Прочува и са гледат всички неща на едно място. Айде пак да гледате. Ого, красавец! Какво правиш, моето момче? Исках да джъпам. Ти същия красавец, ти! Ой, не си само ти, имаш си другаче, а? То да беше едно. Къде се набутах? Точно при кравите ли сте, ти? Добре, подбудихме. Стото ску... Се не гъмнящи. Сега ти умраш. После аз. И ти умраш. Ти умраш. Само тафа. Колко са върх 4? Какво 4 ли? Аз убих 3 и 4. Става ден. Аз се бил тук, ама не долу нещо зад мене. Защо си ми се прижда паецата? Това зомби е безсмъртното! Ти па грамира. Вижте колко хил сме. Вижте не бутчета тая самахме тук. Вече да се заграждам, защото... Ще се заградя с дърт, после ще го правя като мине нощта, защото... Няма да живея в дърт спокойно. Така ли бяхме? Да.
тук горе му бъде. Няма да идват. О, видяхте ли го? Красавица. Тупа стана ден, аз са... Много съм тъдрен. Ще бе. Тъскрава първи дете видях. Пуста. Ах, то с красавицата е излезлата да изгориш малко. Ето било ще после. Той пък къде отиде? Не съм в малко. Това не заграждане беше. И пък джам ли да го прави тук? Аз не знам какво да го прави. Не ще бъде това да го казах в началото. Ох, това заколи. Ох, чайте, че нещо. Заколи слагам печката. Тук трябва това да се запомни. И... това ще го махна, всъщност. Тей поджока, още не искам. В принцип, като умираш от глад, как се нарече с две пържоли, аз не знам. В смисъл, като почна да умирам от глад и изям две пържоли, тогава ще видя колко ми остава още да се нахраня какво е. Чай, че ми стана смешно. Днеска гледах господаря на ефира в нета. И дават по-понай. Едно малко дете питат го, къде искаш да станеш като голям? Искам да стана дилър. Ако работи от майка ти и баща ти, мама работи компютъра, тачи кабелна. Али то беше обратното. Просто нека мога да смях. Това дърво пък... Това дърво пише ли тук, бе? What the fuck? Това дърво изобщо не го забеляза. Сякаш не беше тук. Трябва да влезем с пещера, искате? Чакай, първо да взема храната и да се направи точно. Един чест няма да е зле после да се направи. Радвам, че намерихме, виждате ли? Така. Пак повтарям, главно ще се работам в мините. Няма да работя много по къщите. Не се знае какво ще стане сега. Като няма какво да правя, ще ходя по пещерите. И ето ще свърши тази смира, той на мене беше. Райн, едно ли беше само? Бати и другите. Те случва ще си го ставят тук, даже ще осветя повече, за да не се спалнат. Виждате. Фак! Изкарах се коледите. В принцип, много... Да, звъня телефона един момент. Ало. Няма го в къщи, отиде някъде. Така, майка ми се обади, че трябва да ми донесе да закусвам боб с зели. Не, ме так се. Обадиха ми се да ме питат какво правя. Така. Осветихме я стабилната с пещера. Ой, тук трябваше да сложи точно.
Аз си съм сложил тук. Ей, така се осветяват мините, ако не знаете. Ако не искате да се спълни нещо. Коре пък какво има? Нищо няма. Оп, няма нищо ли. Колчица. Доста колчица. Вой, дигнах 5 лева, ама защо не си имам лева. Или от какво дигнаха с 5 лева? От кола ли? От... То така си там животни и чудовища. Ама не знам, ама трябва да търся бързо овци, защото... Така, скопахме колко хора, 29. Сега имам много смотани айтеми у мене. Трябва да фърлям. Къде е? Чакайте, фърлям тук смотани айтеми. И това е. Не, това не трябва. Тази клетка ще се запазя за всеки случай. Къде ли са? Много това се вземе долу. Пак казвам, трябва да се усетя стабилно, ако не искате, ако не искам да се спълнят с други. И са, какво ще да правя? Ще да като сайвам. И ще направя на таската да има. С колко е на 8 хен за един наградък. Аз правя са много инструменти, ще ползвам камен, защото броните в този случай за мен са по-важни. И съм мисля да отида там да ги убия тия краи. Овце. Колко са? О, 4. Перфектно. Ама ще ми трябва да се справя с мутната ферма. Да се надявам, че ще има още. Защото ми трябва тук да левно 3. Или пък... Ако една пусне по 2, ще е добре. Че колко пусне една? Sorry. Хеми храна се вземе. Една. Колко живот тук. Аре, само една ли? Майко, как ме една птица, че ме стресна така през джама. Аре бе, сериозно ли? Ще ми кажеш, че е само една. Не трябва да намеря всяка. Абе, има точно днес. Сега си запажу. Ела, къде иде бе? Аз мисля да се хабя това меча. След това ще около 3 удара и ще умрат. Ела бе! Не дай бяга! Гледай каква е пъргава! Да се кръва смотана. Сега ако паднеш е много добре. Падня! Не умре! Какво направи? Пак ми падне там детска. Извинявайте за този бавния начин, но
Зато е бавният начин за добивка на храна. А няма смисъл да си хъбне меча. И както казах, няма да справя железен скоро. Не ми мучкай. Ела. Ти умръш. Защото трябва да живея аз. Нагледат много хора. Много. Баш много. Ох. Аз скоро ще умра от падане от високо. Аз тук много ще става, ако ме закола. За да левела. Не за друго. Като си направим enchanting table, гледайте какво става. Ако изобщо не ме на диаманти. Така. Ще убия това нещо. Не искам да сложичка. Така наче я още една. Добре, само една лета с овца, бе. Ай, ще намеря аз лета. Къде бе? Това бях видял някъде още една. Ай, карай сега, толкова си бих стигал. Виждам, че става нощ и затова бързо отивам да справя легло. Но първо ще обера този кол. Който не е малко, тъй че трябва да побързам. Пак, чупак. Тук е. И как ме видя, бе? Пустак. Чайте да си изхъбна меча. Майка ти! Скари ме ко! Чайте. Майка ти, махам се тук. Аз мога да им насера там физиономията, ама... Са е нощ и... Като заспа отивам да ги насера. По-отива ли трябва да насирам, бе? Трябва ли да те насирам, бе? Трябва ли да те насирам, бе? О, тук си има водичка, перфектно, няма се разхождам. Това е много разхождане, това и аз тук има. Сега. Правиме. Ете. Цак. Цак. И цак. Оп. Цак. И спряме. Апа, на грешното място да писах за ЗЗ. Да, точно можа да го напиша. Сега да възкатая. Отивам там само да ги убия. Знаеш ли какво? Там може да се задържат и че се направя на килка. Ще опитва това и... Запикай! Така че сега ще свършим епизода. Той няма да е много дълъг, защото ми запикай! Много ми запикай. Сега отивам ги на серония. Тук има страшно много кола, бе. Навсякъде намирам кол. Въйкам, добре, просто че нямам това. Почнах да въйкам. Къде сте, бе? Коя пещера бяхте, бе? Охо е там. Ама, къде отида там? Тук. Не. Тук много пещери има, бе. What the fuck? Ти ли си искаш да ми скараш какво, майка ти? Добре, бе. Вау, тук има високо. Кой беше насрам?
Аз направо влизам на ръж. Така. Няма ли повече? Оп, тук хвървам. Тук има някакъв фарм. Назирам. И тук май трябва да има още две. Да. Или едно. Две. Баяко. Изкопавам тоскол. Отивам в къщата, вземам пържолите и спирам епизода. Само че той е кол. Тук да го бара. Той е агра, но не го трябва. Извинявам се, че толкова често само търча, ама. Направо тук сме, може да им влезем на тези. Аз търся. Така. Сега. Даже не са се спели всичките. Сега ми и той Айрон. И вече може да направим точно всичките брони. Но това ще се случи в следващия епизод. Така, ако ви е харесал епизода, може да се абонирате за мен. Ако искате, да. И... Абе, чао!